Добър вечер, Атанас Славов, конституционалист, преподавател в Софийския университет Климент Охридски. Първо, вашия анализ за този протест, който продължава 13 дни вече? Очевидно, гражданите изразяват недоволството си по един легитимен, конституционно съобразен начин. Аз самия считам, че те имат основания да протестират. Важното обаче протеста да не излиза извън законовите рамки за това. Това е чудото на Европа. 13 дни само с един хвърлен камък и няколко домати и един круасан днес. Да. Сега, първо, каква част от изборния кодекс трябва да бъде променена? Аз ще се опитам да изразя една алтернативна позиция. Чуваме искания за промени от страна на протестиращите, от страна на основните политически сили. Аз не мисля, че основният проблем пред предстоящите избори е изборния кодекс. Има правила, те може би не са перфектните, но не са и толкова лоши. Разбира се, могат да бъдат променени някои основни неща. Например, да се въведе възможност за преференциално гласуване. Да се занижат подписите за регистриране на независими кандидати. Но това не са фатални проблеми на изборния кодекс. Така че опита да се пусне обществената дискусия по посока на промени на един изборен кодекс или пък на създаване, на гласуване на изцяло нов изборен кодекс за мен е отклоняване на общественото внимание от основните проблеми, пред които изправя на българското общество. Тоест, вие искате да кажете, че това основно... Да, желание на протестиращите не е заровено там кучето ли? Основното желание на протестиращите е оставка и избори по възможност веднага. Има гласове, които са за промяна на правилата, но не мисля, че мнозинството би предпочело продължителна промяна на правилата пред бързи избори. Добре, всъщност, според вас, кои от тези критики на изборния кодекс съществени, които си заслужават да бъдат чути? Защото, нали, виждате, като се, има толкова екзотични, като се започне от задължително гласуване, мине се през образователен ценз и така нататък, германския модел. Нека да кажа, че изборната система, тя все пак трябва да отразява някакви национални специфики. Няма такава изборна система, която да пасва навсякъде по всяко време. Често пъти се чуват гласове в посока на по-мажоритарен елемент или изцяло преминаване към мажоритарна система. Тази система може и да работи добре в Америка, в Англия или в Австралия и Нова Зеландия, но на континента чиста мажоритарна система аз поне не мисля, че има. И с основание това е така. Тоест да откъснем един институт и да го приложим в българския контекст и да мислим, че ще произведе изцяло нов демократичен стандарт, мисля, че не е реалистично. Само ако отворя една скоба, виждаме, че дори и по американските филми, че мажоритарната система, например за избора на шериф или на един съдия, може да промени много начина, по който той действа и да иска безпринципно да печели народната любов. Така че дори мажоритарната система не е гаранция и панацея. Нещо повече, ние видяхме на предните парламентарни избори преди 4 години, че имаше мажоритарен елемент. Неговите архитекти всъщност най-много се опариха от неговото въвеждане. Имате предвид БСП. Но мажоритарната система има това свойство да продуцира един двуполюсен или двупартиен модел. И както е в Щатите и в Великобритания. Както е в Щатите, в Великобритания. В някои случаи е възможно появата на трета партия, която обаче винаги получава като места по-малко, отколкото е реалния вод на граждани. Господин Славов, значи, голямото обвинение, което носи този изборен кодекс, е, че са влезли тези партии в това народно събрание, че 50% има непредставяне на желанието на хората, че остана десницата навън. Всъщност, той ли е виновен? Кодексът ли е виновен за всичко това? По никакъв начин не мисля, че кодексът е виновен за това. Това, че десницата не успя да прескочи 4%-овата бариера, не се дължи на самата бариера. Или пък новите партии. Или новите партии. Също така не мисля, че тази бариера е чак такъв голям проблем, защото ако десницата се бори за 4%, то просто тази борба е някакси... А идеята за машинното гласуване? Да, мисля си, че това е важна стъпка. Това трябва да се направи. Вероятно, едно такова гласуване би така наклонило везните по посока един по-честен вод, по-малко корумпиран вод.
да се обсъди сериозно и възможността за гласуване по електронен път, но това не са мерки, които биха могли да се случат в рамките на един или два месеца. Защото трябват концептуално осмислене. Обвиненията бяха именно за това. Ето и чухте и в репортажа. Купуване на гласове, бюлетините в Костинброд, въпреки че така или иначе цялата история заглъхна, но май не точно това е големия проблем. Аз не мисля, че купуването на гласове може да се реши с промяна на изборните правила. Имаме мажоритарни елементи в нашата система, както фалшифицирането на банкнотите. Това, че има закон, не означава, че решаваме проблема. Доколкото имаме мажоритарни избори, било за кметове, било за президент, особено на ниво местна власт, често пъти имаме случаи на купуване на гласове, нищо, че има мажоритарен вод за кмет. И последното за тези гласове фантоми, в списъците, хората, избирателите фантоми, за които професор Михаил Константинов говори от години. Това също трябва ли чрез изборния кодекс да бъде прочистено? Тук за това каква е базата за изчисляване на избирателите и на хората, имащите право да подадат гласа си, със сигурност трябва да се помисли сериозно. Аз съм за това да се представят едни реални данни. В момента наистина се установява, че има над около 1 милион души, които се появяват в списъците, но реално не са в страната или не упражняват правото си на глас, така че избирателните списъци трябва да бъдат изчистени, тези мъртви. Сега разбирам, че председателят на парламента Миков е казал в свое обращение по БНТ 1 и по Хоризонт, какво, че не пише в Конституцията как работи парламента в такива условия, доколкото разбирам. Какво е неясно в тези условия? Неясно е, ако парламентът е блокиран, както беше блокиран днес, и това блокиране е дългосрочно, какво се случва. От една страна, това правителство не може да бъде свалено чрез парламентарен вод, освен ако не се самосвали. От друга страна, няма механизъм, по който депутатите да бъдат задължени на всяка цена да правят кворум. И нямаме един много важен механизъм, контролен, възможност на някоя институция да разпусне парламента при определени условия. Чистия парламентарен модел при подобни ситуации на блокиране на парламентарната институция, държавния глава или министър-председателя има право да разпусне парламента. В България това правомощие го нямаме. Е, добре, и какво сега? Стоим и чакаме да дойдат хората от Атака или от ГЕРБ, за да разпуснат парламента ли? Или гласуват оставката на Орешарски? Оставката може да бъде гласувана с обикновено мнозинство, ако той си подаде оставката. Но за преминаване към изцяло нови избори все пак сме зависими от волята на така създадения парламент. Тоест, какво казва председателя на парламента Миков? Вдигнете блокадата на парламента, за да можем да изберем да гласуваме новия изборен кодекс ли? Това ли му е? Аз се съмнявам, че цялото говорене около изборния кодекс преследва някакви други цели, освен да задържи това правителство на власт. Не мисля, че те реално мислят да променят изборния кодекс. И тъй като и протестиращите искат. Това има съвпадение на... Има съвпадение, но протестиращите предлагат 3-4 важни промени, докато управляващите предлагат изцяло нов изборен кодекс, който е един огромен закон сам по себе си. Добре, много благодаря за тези пояснения и за горещия коментар на това, което каза преди 5 минути председателен на парламента Михаил Миков. Атанас Славов, конституционалист, преподавател в Софийския университет Климент Охридски.